Здравейте, дами и господа, вие сте с BTV новините, а до мен е моят приятел Миро Бошков, който е берач, черешар. Ето ги Сега ще ни обясни Вижте за какво става въпрос. Микрофончето по-нагоре. Микрофона е пред мен. Той е мой. На никого не го давам. Зато искам да се изкажа, че който не бере череши, няма да яде череши. Желателно е всички берачи на череши да дойдат тук, горичката, съберат череши и се прави нещо друго за душата. Който желае, нека да заповяда. Телефона ми е 00 2 седмици, 3 осмици и 5 девятки. Заповядайте на всеобажданията, очаквам с интерес вашите предложения и оплаквания. Желателно е един по един да се изреждат. Ако трябва нещо, ще се пляскаме по гъза. Ами господа, това беше всичко от нас.